Има ли аджеба за жената значение? Защото той пък може да не му е много голяма, да знае как да се върти като змия, като такова вътре в тебе. Не знам, кажи ти. Крис, размера абсолютно има значение. Има значение точно за това, което ти каза. Един дебел, здрав се управлява по един начин. Един малък и вариации, не знам си какво, се управлява и прави друга работа. Такава на жената дали ще изтига. Има хиляда начин да накара жената да свърши. Мисъл, имаш ръце, уста, играчки. Е, дали, ма не е важен в крайна сметка дрънгоча или не? Важен е, ако аз не съм отворена да ти кажа, че не ми стига. И тогава може да почнем да търсим някакви неща. Ще намерим начин да ме задоволиш.